Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим поредния епизод след победата на Левски над Хебър с 4-0. Не мисля да обръщам толкова сериозно внимание на самите спортно-технически неща от двубоя. Очевидно Левски е по-класният, по-можещият отбор, с по-добри футболисти. Така че победата не подлежи на никакво съмнение. Хубавото е, че още през първото полувреме Левски се решиха нещата с три бързи гола. Хубавото е, че падна първия някъде около 30-та минута, ако не се лъжа, че нещата бяха тръгнали да се закучват. А пък Хебър си играха прилично в защита до попадението, но както е добре известно, срещу такива отбори големия проблем е до първия гол, след това вече нещата отиват на разлика. Другото хубаво свързано конкретно с този матч е завръщането в игра на Ивелин Попов, който направи своя дебют с фанелката на Левски в матч от Първа лига. Мисля, че за едно полувреме игра даде достатъчен принос за категоричен успех. Завърна се с асистенция към Георги Миланов, който от своя страна също се завърна в игра след кратко прекъсване заради контузия. Завърна се с гол. Това като добри новини, чисто, то не е толкова спортно-технически, по-скоро чисто като статистика. За мен далеч по-важното нещо от самата победа, като разглеждана като победа, като три точки по-точно, е това, че успехът би следвало да повъзвърне разклатеното самочувствие на футболистите на Левски, разклатено след отпадането от Лига на конференциите, загуба с 1-2 от Хамрун и последвали дуспи. Та от тази гледна точка, от психологическа гледна точка, беше много важно Левски да направи една добра игра и една изразителна победа. Мисля, че и двете се получиха. Левски полека-лека трябва да започне да се възвръща така, спадналия тонус, загубеното самочувствие. Надявам се от тук нататък, стъпка по стъпка, нещата да започнат отново да се канализират. И Левски да продължава да ни радва с добри игри, с победи пък, в крайна сметка, докъдето се стигне в края на сезона. Още по-важното, може би най-важното нещо в този матч за мен беше и присъствието на около 6000 зрители на стадион Георги Аспарухов. Очакванията бяха за далеч по-малко зрители или по-точно очакванията, бих казал, на противниците на Левски бяха: ето, отпаднахте от Хамрун, сега ще почнат да ходят 500 души. Ми не бяха 500, близо 6000. При положение, че предпоставките за това не бяха много добри. Отпадането от Хамрун и разочарованието сред феновете, не особено атрактивния съперник в лицето на Хебър и лошото време, почти непрестанен дъжд. Но дойдаха. Дойдаха тези зрители, които за пореден път доказаха, че феновете на Левски са замесени от съвсем различно тесто. Тях не ги интересува, не че не ги интересува, но не това е най-важното. От кого си отпаднал, от кого си загубил, в крайна сметка над всичко се за пореден път доказаха, че е любовта към Левски. Не омразата към друг клуб, не любовта към победите и успехите, а любовта към Левски. И в интерес на истината доста се чудих как да опиша тази любов, която от мнозина е неразбрана, може би наистина и необяснима към социалния феномен Левски. За което на тръгване към студиото много ме помогна дъщеря ми, която изпращайки ми каза: айде тати, само сините. Оттам може би това е най-точното определение, че така се обича Левски по-детски.
знаем всеизвестен факт е, че детската любов е най-чиста, най-искрена, най-неопетнена. Точно това показаха и тези около 6000 зрители на Геренич. Точно по този начин се обича Левски, по-детски. Поклон пред всички фенове на Левски, които последните две години вече направиха невъзможното клуба да съществува. Поклон за подкрепата, която оказват на Станимир Стоилов, момчетата и клуба като цяло. Това мисля, че е най-важното от вчерашния матч. Извинявам се, че феновете отново бяха зад отбора си и не го оставиха в нито един миг. Песни от първата до последната минута и както гласеше един придобил изключителна популярност транспарант, опънат от трибуна Левски преди една от тренировките на отбора, падаш, ставаш, продължаваш, Левски никога не предаваш. Да, феновете на Левски никога няма да предадат отбора си и вчерашния матч беше живото доказателство за това. Това за мен беше най-важното в този двубой. Георги? Кво? Някакво да кажеш, какво да кажеш? При наличието на 300 души публика на армията, какво да кажеш? Гледай си Левски. Левски е вечен. Гледам си го. Левски е вечен. Не да. Бей гледа другите страни. С такива фенове, с толкова любов. Имаме достатъчно фенове и отбори имаме достатъчно. Левски е вечен. Има достатъчно. Имате, бе. Имате два отбора само в Агро. Два отбора имаме, фенове имаме за три отбора спокойно. Не ни мисли нас. Зависи, легенди имаме за два отбора. Зависи от, казваш, фенове за три отбора, зависи за кои три отбора. Ако имат фенска маса от 300 човека, 3 по 300, 900, добре. Ти ги броиш 300, аз ги броя по друг начин. Съгласен съм. Си ги броих, си ги... Ма защо пак намесваш ЦСКА? Не бе, не намесвам, питах те нещо. Аз съм казал мал... нещо за Левски, ми какво да кажа? Ти мълчиш. Аз съм казвал много пъти. Поклон и респект пред сената публика. Какво да кажем? Добре, браво. Очаквай да трябва се заяждам. Не очаквам. Аз съм членото бял, никога няма не казвам. Не, питам те да кажеш нещо за мача. Бъди по-сериозен, се моля те. За мача Левски Хебър. Мача ми, да. За мача Левски Хебър. Единството, което мога да те питам е, защо го нямаше Николай Михайлов в групата, според теб? Ах, защо го няма Николай Михайлов, може да питаш. Казах според теб. Ясно е кой взима решенията, според теб. Станимир Стоилов, според мен, не знам, има няколко варианта, може би да го няма Николай Михайлов. Единия е, всъщност със сигурност той беше катализатора за това решение. Споменатия преди малко матч с Хамрун, в който Николай Михайлов носеше вина и за двете попадения на малтийците. Другия вариант е евентуално... Добре, защо Николай Михайлов трябва да носи цялата вина? Тогава бяха колективни грешки, всеки обаче твърди, че Николай Михайлов е главният виновник. Да, той е последната преграда, както значи, не, всеки вратар от нас. Знаеш, че като правихме предаването и след самия матч с Хамрун, не да, съм упрекнал... Да, грешки, ама ти при това имаше серия от грешки на други футболисти. Не съм упрекнал Николай Михайлов единствено. Така че за това казвам, аз не мога да кажа, защо не е бил в групата, мога да имам някакви предположения. И пак там при всички положения катализатора е този матч, но е възможно да има и безброй други неща, които са невидими за нас. Например, поведение в тренировъчен процес, поведение извън терена. Ето видяхме, че Станимир Стоилов е безкомпромисен към тия неща. Двама от най-обещаващите футболисти, които бяха част от Левски, тренираха дълго време за здраве. Заради поведение извън терена, а не на терена. Нямам представа. Само можем да гадаем. При всички положения обаче, мача с Хамрун изглежда преля чашата. Добре. Възможно е да е решил просто да го предпази от евентуални дюдюкания от страна на феновете. Не знам. Всичко е възможно. Всичко е възможно. Единствено... Смяташ ли, че това е инцидентно решение или вече е процес? А при всички положения, според мен, ще се дава вече много по-широко поле за изява на Пламен Андреев. Това е неизбежно. Освен Пламен Андреев, гледах, че в групата беше едно съвсем младо, че още по-младо. Той е още по-малък, Йоан Загоров. Той пазеше на дубала на Левски. Явно... Това е...
това е пътя. Дали щеше да се случи сега, дали на полусезона, дали след края на сезона, беше ясно, че в един момент Пламен Андреев ще започва да получава все повече и повече възможности за изява. Просто мача с Хамрун ускори процеса. Да видим. Все пак с Пламен Андреев Левски вдигна и купата на България. Така е. Но за мен това беше по-интересна тема, колкото конкретиката Левски Хебър. Не, ти виждаш, че на конкретна мача като игра и поведение на терена не съм обелил и дума. Как за мен това беше възможно най-малко важното в този матч. Добре. Да приключваме, ако няма какво да кажеш. Какво да кажа? Както кажеш, аз няма какво да кажа. Имаме публика за три отбора, ресурс за три отбора. Добре, изчисляй си както искаш. Приятен и спокоен ден.